някоя, която не отговаря до голяма степен на нейния характер, се влюбва в него. Може да търсим паралели с Александър. До голяма степен те си приличат. Но може би в Неархия има повече тази нотка за реалистичност в живота. Това, което може да се постигне повече. Това, кое е по-реалистично, това, кое е по-възможно. Въпреки, че нали, той е голям мореплавател, по-скоро след това се заема и с идеята това е онзи неарх, да, който строи флота на Александър. Да. Точно така. Въобще, той е силна фигура. Да. В смисъл, ако трябва да определим, че Таис и Александър са тази силна водеща двойка, съответно трябва да имат, всеки един от тях трябва да има и поддръжник в идеята на романа. Затова Неарх до голяма степен почти отговаря на Александър като идеи, като виждане, но пък е доста по-реалистичен в своите желания. И двете жени, Едисихора и Хизиона, въпреки че са приятелки на Таис, не притежават всичко от нейния характер. Да кажем, че има близки отношения, но не напълно. Така че е нормално в някакъв момент точно тези герои да запомнят на съответно. Тоест те са представени по-скоро като недостигащи качества, отколкото като допълващи. Да. При тях има липса на тези качества, които откриваме в Александрите. Примерно тя е много по-силна жена, много по... Хайде не красива, всички общо взето са красиви там, но тя има нещо специално. И при двамата, и при Александър, и при Таис има нещо специално, което другите не притежават. Но пък, съответно, голяма част от другите герои могат да правят двойки помежду си заради близки характери. Или заради това, че един е брат на Александър, а другия на Таис. Но съвършените са само двама. Като че ли да. Не, по-скоро специалните са само двама. Да, чак съвършени не. По-скоро особени. Работата е в това, че другите жени са много по-малко разработени от Таис. Нали? Те са някакси... Те са някакси в нейната орбита се движат по-скоро. Да, те са скицирани. Например, тази Егисихора, тя е някаква атлетка най-вече. Нали? Тя, разбира се, е красива, но той много-много не се занимава дори с външността им. Нали, просто нали, ефектна такава, очевидно харесвана от мъжете, нали, висока, рускоса и синеока, добре управляваща колесница, добре биеща се впрочем, защото да. Нали, се разказва това, че двама се опитали да отвлекат, но тя се справила много лесно с тях. Изобщо спартанка. Обаче тя, ето, нали, тя е жена без такива... тя, например, не забелязва много-много да чете. Да. Докато Таис седи, че те седма писма на Плато. Е по-малко. И сравнява с други текстове. Мисля, че този човек всъщност може би по-дълбок Плато, мисли Таис. А също точно седмо, какво си коментираш? Е, седмо писмо. Това е изключителен извор за самия Платон, защото това е почти единственият текст, в който е говори за себе си. Но не всичко останало, Сократ и така, нали, приятели. И изведнъж в седмо писмо, нали, той има огромни спорове, дали това е от него или не било от него. Накрая казват, оставете сега с тия спорове, наистина. Се говори от първо лице за Плато, няма как да отречем, че е написано. Дори да е фалшификат, той е изключително твърд, така че няма какво да се обсъжда. Така че в седмо писмо Платон с чувство на голяма вина разсъждава за събитията в Сиракуза и за смъртта на Дион, нали, най-близкият му приятел, с който те се опитали да реформират Сиракуза и да направят идеална държава, но нищо не е известно, както може да се очаква. И Платон първо разказа, пишейки до роднините на Дион, които са живи, разбира, защото повече от тях са загинали около тия работи, но който остана жив и получава седмо писмо. И Платон разказва своите отношения с Дион, нали, всичко, което е било. И обаче от тук нататък преминава към собствената си философия и има изключително интересни неща, които ги няма в диалозите. Нали, само там. Нали, Платон от своя име да говори за това, как вижда някои неща. Така че, нали, тук се вижда изключително добрата култура на Иван Ефремов. Нали, защото е избрал точно седмо, може да не издал с имейли там, който да. Си иска. Той избира седмо. Да изкажа едно предположение. И ще го свържа и с това, за което говорихме преди малко. Защо точно седмото писмо? Защото то наистина е
адресирано до родините, приятелите на Дион, защото там и само там Платон говори в първо лице единствено число, защото там прави една много ясна подредба на различните нива на битието и за това колко е трудно да се мисли и да се говори, а не само да се пише, както понякога много превратно се интерпретира едно прочуто място, за това, че видите ли думите, когато били записвани, не може ли да изразят същината на нещата, за тях трябва да се говори устно. Когато го прочетем внимателно този пасаж, включително и ако направим справка на гръцки, ще видим, че там смисъл е такъв, че каквито и думи да употребяваме, на който и да било език, те никога не могат да уловят същината на онези там вечните, неизменните, съвършените и безтелесните. Което засяга и устно изказаните думи. Именно. И всъщност пулката и извода от всичко това е, че въпреки всичко трябва да се упражняваме, да се опитваме да говорим, да уточняваме непрекъснато с приятели различните смисли на думите, които използваме и изреченията, които формираме чрез тях. Смисълът всъщност е точно такъв, че дори и Дионисий да е откраднал, да е чул съвсем повърхностно нещо от нещата, които Платон му е говорил за краткото време, докато е бил при него, дори Дионисий да е записал сравнително точно това, което е чул и да го е издал от свое име, дори да има такава интелектуална кражба, плагиат, той никога не би могъл да обясни какво всъщност означава всичко това. Защото според Платон важното е непрекъснато да говорим и да поясняваме с нови и нови думи, така както за онези там вечните и неизменните, веднъж можем да кажем, че са ейдоси, друг път, че са родове, друг път, че са идеи, че са монади, че са парадигми, че са усия и че са архетипи и така нататък. И всяка една от тези думички улавя нещо от тях. Обаче изисква и всички останали. В един аспект те са ейдоси, в друг са родове, в трети са същности, в други са форми и така нататък и така нататък. Но аз иска да кажа нещо, че и това писмо може да ни даде някакъв намек за обяснение на голямата тема Аристотел и Александър, а именно в писмото всъщност ние виждаме едно обяснение на това защо философът винаги по презумпция е виновен, когато общува с някой голям владетел. Като преди това, почти същото, виждаме, че се е случило по отношение на Сократ, защото всъщност Сократ е бил осъден на смърт заради това, че двама от неговите най-близки приятели и събеседници от първия му приятелски кръг са се оказали страшни злодеи, злотворци и злодеятели, а именно те са окивят и крити. И всъщност Сократ е бил осъден на смърт атиняните, които почти нищо не са знаели за неговите високофилософски сложни разговори с младежите от единия кръг, после от другия, а заради това, че те са виждали в него главния виновник за това, че отгледал такива чудовища, които толкова много са навредили. Единия, казахме, крити и другия окивят. И после този сюжет с виновния философ се повтаря още няколко пъти, като разбира се, една от версиите за това, че Аристотел е виновният, лошият манипулатор, или в последствие подвиждаме също, че се повтаря, когато Нерон има огромна нужда от сената, но в един момент се разгневява срещу него и решава, че Сеника прегледно много го манипулира, видяемо, насочва го в посоки, които той не иска да върви и в крайна сметка знае как завършва Сеника, за когато му да се прережа веница. Който е ликвидирал майка си, си няма да се спре пред един учител. Да, в последствие тази злощастна съдба с похождени боеци, само че боеци има време преди да го екзекутират за всички тези невероятно важни неща, които е направил изобщо за прехвърлянето на гръцката философия на латински и създаването на канона на четирите изкуства, все пак бойци има възможност преди да го екзекутират да напише утешението към философията. А в последствие Фрейнсис Бейкън отива в затвора, Томас Мор отива в затвора, изобщо ние можем да направим един списък на философите, които са били много влиятелни като съветници
на един владетел и повечето от тях са си изпатили. А в случая с Аристотел, ние всъщност имаме две съвършено различни версии. Според едната от тях е, той разбира се, е бил абсолютен манипулатор, не просто учител, но и възпитател и реалният владетел на Македонската империя, докато Александър е бил една негова марионетка. Това е едната версия. С много черни краски си спомням, че за първи път и видях в книгата на Алексей Федорович Лосев и Тахо Годи, Аристотел, една малка книжка, където те накрая уж с неодобрение, но всъщност струваме си с някакъв нездрав интерес. Там се споменаваше за онези свидетелства на Плутър, за това, че в един момент, когато Александър най-просто е започнал да проявява някакви признаци на самостоятелност и на нежелание да се води от манипулациите на Аристотел, Аристотел просто подкупил някакви хора, които да отровят Александър. Значи има една такава версия за отровителството на лошия Аристотел, който в един момент се разгневил. Не вярвам на тези неща, веднага да кажа, защото така както не вярвам на нищо, почти което идва от Плутър, като свидетелства за хора, живели векове преди него. Трябва да видя наистина от Плутър, защото Плутър не беше такъв сериозен автор, за да напише такова нещо. Да, обаче, да, пишеше такова. Да, обаче, разбира се, това се среща много често в разказите за Александър, до степен отровата била толкова силна, че можел да се запази само в магарешко копито, нещо да. Е най-здравия материал от всеки. Нали, иначе просто разтапяло всичко. Да, същевременно другата версия, по която се е запазила чрез един фалшификат, нали, има едно писмо, което уж Аристотел написал до Александър, което е неговата разгърната, така да се каже, поръка, нещо като завет, който Аристотел написва към Александър, за това как да управлява градовете, които завладее, и това се е запазило само на арабски, но го има преведено на френски от арабски и даже някаква част преведена на български, мисля, че сме качили на сайта на нашата асоциация. Добре. Но наистина Ефремов, като общение на това, за което говорихме, е един от тези гениални автори, които са се занимавали с много най-различни неща, за много малко време са съумявали, когато са изпитвали интерес да погълнат огромно количество еродитски материал, така че да могат да го преработят в една хубава и вълнуваща книга, в която книга неизбежно трябва да има и такива драматургични трикове и разигравания, защото иначе ще бъде много скучно. Ако Аристотел бъде представен като един благ учител, който си има един покорен ученик, това просто би било скучно. Вие мислите, че само заради интрига ли го е направил такъв? Да има екшън. И още нещо, но затова ми се иска да говоря малко по-късно, защото сега се отклонихме от обсъждането на сюжета. Според мен Ефремов умишлено по този начин прикрива огромна част от своя собствен неоаристотелизъм, защото той е един от руските мислители на 20 век, които в най-голяма степен са повлияни всъщност от Аристотел. И виждаме при него идеи, типични за така наречени руски по смисъл. Аз същевременно и наред с това си мислех, продължавам да си мисля за изображението на Трис като, както казваме, сложна жена. Нали? Да, точно така. Защо? Действително много лесно да опишеш някоя като Елиси Хора или Хезиона, да кажем, или пък тази Ерис даже, която е просто жрица, толкова. Но, нали, тъй се е многостранна. И ето, например, при Александър имаме едно дълбоко съсредоточаване върху върху пътя към безкрайността. Александър дори за него не е толкова важно да победи персите, всъщност той ги побеждава доста лесно. Нали, това не го затруднява. За него не е проблем да превземе Цир, който иначе е непревзимаем като крепост.
За него не е някакво голямо постижение да бъде обявен за египетски фараон. Това си върви заедно с всичко.